Здравейте, приятели! Аз съм Тодор. Днес ще приготвя доматен сос в буркани. Ето и необходимите продукти. 3 кг домати, измити, почистени и нарязани на едро. 4 глави лук, нарязан на едро. 5-6 моркова, нарязани на едро. Половин глава целина, нарязана на едро. 10 скелитки чесън. 1 връзка босилек, нарязан на ситно. 3 супени лъжици сол. 3 супени лъжици захар. И 100 мл. Олио. Почваме с приготвянето на рецептата. В предварително загрята тенджера сипваме олиото. Добавяме лукът. Морковите, целината, чесъна. Запържваме за 7-8 минути, докато зеленчуците започнат да се карамелизират. 7-8 минути по-късно добавяме доматите. Разбъркваме. Слагаме капака на тенджерата, намаляме котлона и оставяме доматите да къкрат на среден огън около 30 минути. 30 минути по-късно. Ето как изглежда сосчето. Пуснаха си чорбичката доматите. Сега е време да го овкусим. Овкусаваме с солта, захарта и пресния босилек. Разбъркваме. Слагаме капака на тенджерата и продължаваме да варим още 30 минути на среден огън. 30 минути по-късно. Ето вижте сосчето на каква гъстота е. Сега изключваме котлона и пасираме до получаване на гладък доматен сос. Ето сосчето е готово, пасирано. Ето така трябва да изглежда преди да го сложим в бурканите. Време е да напълним соса в буркани, предварително измити с гореща вода, капачките също, пълним до резката. Ето напълних бурканите, от тази рецепта иззад 14 бурканчета от 212 мл. Затваряме ги хубаво с капачките. Подреждаме бурканчетата в тенджери, на дъното на които съм сложил по една кърпа. Пълним тенджерите с вода, един пръст над капачките. Слагаме тенджерите на котлона, включваме, изчакваме да заври, засичаме 20 минути и изключваме. Бурканчетата са вече сварени, току-що ги свалих от котлона, изцедих водата. Сега обръщаме бурканчетата с капачките надолу. Сега оставяме бурканите да изтинат, след това ги прибираме в избата, на тъмно и на хладно, в мазето. Това, приятели, е моето предложение за днес. Ако ви харесват нашите рецепти, давайте палец нагоре, така много ни помагате, за което ви благодарим. Пожелавам ви хубав и успешен ден. Довиждане и до нови срещи!